Чай, звънна да те да види какво правим. Ало, къде си? Пред нас съм. Що? Идвай на център, ще ти кажа нещо. Поставя. Нищо. Колко стая, брат? Дойдох студията и преобърнах всичко стара на Правим. Бобка, нали искаш нещо да ми кажеш за студиото? Да, брат. И така, че, брат, аз мога да се кажа. Кажи ми. Ало? Ти че се закъса, бро. Брат, тя малко, ама... ще трябва да се реваншираш. Какво става, бе? Добре, брат. Колко са? Ще са 2000. Окей. И да знаеш, ще трябва да се реваншираш. Окей, бро, обещавам. Чао, брат. Брат, нали знаеш, че като не върна парите, ще ме бием на кино. Не съм те видял такова, мишка. Видя ли го уния как ми се надърби, бе? Ами ако искаш да действаме. Кога почва? Ей, той работи за Киро. Чакай, брат, аз то го познавам. И то работи за тях. Фо? Как така е? Виждаш ли го то? Същия е. Хайде да се Madrina, du vanda sună manda gânma. Ще я викай, защото може да ти е край. Разбрали бе, за кой работиш? Добре, ще ви кажа. Elle est loin l'époque où je cachais les kilos depuis longtemps. Стреляй го бе, стреляй го бе! Sur le R, je connais des mecs qui sont tapés la cesse. Je pète un tour là. Моля, какво е това? Брат, какво ме накара да направя, бе? Брат, нямаше избор, нали знаеш? Чакай съм на това Матео. Ало, идвай на нашето място. Трябва да ти кажа нещо. Идвам. Какво става, бе, брат? Полима? Добре, бе, брат. Имам една идея. Каква? Да врабим ония калеш. Кога почваме? Ще ти дам знак. Чай да показвам на Илия. Чай да изпратя на бобката. Ама е за екшен. Ара, бе, какво направи това, бе? Какво става? Виж? Той ли сме да правим? Той сме. Брат, ти имам една идея, ама как да го пием, ама няма спор. Спокойно. Аз съм готов, бе. Готови ли сме? Да. Какво става, момчета? Всичко наред ли е? Виж как не се занимава с нас повече. Дай парите. Дай парите, бе! Добре. Сега нямам. Ари, че... Брат, това е како. Не това как го грабихме, брат. Не знаеш. Вовка! Дошъл съм да поговорим. Шо? Искам да се присъединиш към нас, брат. Имаме нужда от това. Имате нужда от мене? Готов съм? Веднага? Трябва да дойдеш с нас, брат. Тръгвам. Брат, искам да дойдем от това нещо. Брат, за какво ти е това? Ще разбереш. Почва истинското шоу. Брат, искам ти кажа нещо. Пак ли, бе, брат? Какво правиш, бе? Гледай къде вървиш. Сега ще види толкова. Чай да си я запала.
Ей, загубих си запалката. И ето я. Чекай. Хубаво. Ме забравиш. Ей, то загуби. Матео! Матео, бе, чекай. Матео! Матео! Не, бе, човек. Знам кой го направи. Оно го пак. Марсел. И ти ли искаш да свърши така? Само не Матео, разбрали. Ще ти го върна аз! Това беше за Матео. Много ми липсва Матео. Трябва да направя нещо. Ало. Брат, имам една лоша новина. Нашия човек е мъртв. Кой бе? Матео бе, брат. 25. Един.